Здравейте хора, аз сме се вливам в нещо клип, ще играем CS Dust 2 с 5 човека. Така, радно. Чакай, не съм ги пуснал. Ай, не прехвалят, ще ви пусна. Така, мъни ще си го пуснем както си трябва. На 800 мъни. Така. И нека почваме. Така, взете за музиката на тата телефона звъни. Така, ще бъдем 3 на 3. С това пистолетче, мисля, че ще мога да ги... Опса! Мисля, че с това пистолетче ще мога да ги разкъртя. Майко, тук стана едно... Пада. Не пада. Не пада! Така, ще се къв готов. Ооо, аз ги разбивам, бе, момчета. Така, сега съм складена. Взимам си 2 флашки. И ще играя ярда. Аз имам скинове. Не, умирам, всичко е замъглено. Къде е уня, бе? Къде си, бе, страхливец? Гледай го, човек. Уня чел на бъто. 100%. Дерек, Ром и Трой. Аз пиша error not found. Но без да ми пъртеника, че... Къде те уня шашал? Така, хора, ако ви харесало клипчето... Хедшот! Ако ви харесало клипчето, може да лайкнете клипчето, да се абонирате за мен. Аз не казвам, че сега спираме играта, но скоро. Така. Не. Така, ми казват ботова. Дайте ми IP на сървъра с хора, ако искате, мога да подсъкаме заедно. Имам тъпи скинове, знам, не ви го напомните. Скоро клипа ще свърх с теб, ще бъде малко кратък, като за нормален клип. Но следващия път ще бъде повече, защото нали знаете, че този е само за да видите, че ще играем CS заедно. Даже някога може да спомена името на този, с който играя. Ой, заглейца! Хедшот! Какъв хедшот, дами и господа? Yes. Така. Ще направя. Майко! Имам кръв по емката. Майко! Ох, боже господи. Чукнем на друго. Така, хора, това беше за днес. Дано ви е харесало. Абонирайте се и чао!